С Орлево за Орлевци да видим. Не. Между другото искам да кажа на зрителите, че не сме скатали гласуването с СМС-и, за да не загуби София от всички долици, които ще пращат. Просто имаме технически проблем. Но считаме, че София е загубила. Че някой не се е усетил, да го кажем, нали? Всички зрители. Имаме технически проблем, затова нямаме. Да, просто нямаме СМС, защото имаме технически проблем. Не, защото хората ще ще скатаваме, разбира се. Нямаше да го решат до момента, в който не го каза, според мен. Сега вече може би ще го решат, въпреки че казваме пак, че имаме технически проблем. Защо няма? Край на трети рунд. Край на... Също това не беше спор, беше миролюбива дискусия. Вижте предсказанията на Мирон за следващата седмица, след което ще ви покажем редовните фотобисери, които днес са просто невероятни. Здравейте, българи! Аз съм гигантската глава с гигантския нос и ви съобщавам какво ми говорят звездите за следващата седмица. Мито Пищова ще бъде открит смъртоносно заклещен в жакузи. След като ЦРУ оправда мъченията при разпити на терористи, Вася Ганчева ще бъде наета да прави стриптиз на затворниците. В среда ще стане ясно, че шоуто на Азис не е просто шоу, то е много просто шоу. За да не харчи пари за коледни дръвчета, Тодор Батков ще украсява играчите си. Ще стане ясно къде живее Лили Иванова в четвърта младост. Това ми съобщиха отгоре за следващата седмица. Ако звездите говорят и на вас, главата ви ще стане като моята. Уважаеми зрители, време е за нашите обичайни куриозни снимки. Тази седмица ни изпратихте много добри попадения. Не спирайте да го правите. Започваме с следния рекламен надпис. Ново бельо. Да видим надписа. Айде, ще го видим, предполагам. Айде да го приготвим. Ново бельо. Това бельо ново ли е? Това не е. Много е. Ново бельо. Ново бельо. Да, супер. Бельо, което е ново. Няма, ако това е поредният технически проблем, може да продължим предаването. По-скоро да го завършим. По-скоро ще го завършим ли? Благодаря ви, че ни изпратихте вашите снимки тази седмица. Те са невероятни. Супер са. Бяхте супер, чао. Айде! Благодаря ви за участието. Просто